Здравейте, приятели! Започваме днешния епизод на Контракоментар. Днес мой гост и ваш гост и събеседник ще бъде Димитър Ганев. Той е политолог, завършва Софийски университет, а освен това е и част от екипа на социологическата агенция Тренд. С него ще поговорим за актуалните събития напоследък и развитието на политическия живот у нас. Навлизаме в предизборна кампания все по-решително. Знакови убийства, знакови завръщания в България на хора с почти 20 обвинения, 19 съобщава прокуратурата, но сред тях не фигурира, чухте от вчерашния епизод с Ники Стайков, не фигурира обвинението в корупция. Говоря, разбира се, за Васил Божков, известен с прякора си Черепа. Единствено пусто неговите самопризнания, с които той се самоинкриминира, доколкото разбрахме от вчерашния епизод, ги няма сред повдигнатите обвинения. Аз ценя вашето време, започваме веднага, без да губим излишно време в уводни думи. Разбира се, дежурният апел към вас, бъдете активни, споделяйте видеото, пишете коментари, сложете лайкове, ако ви харесва съдържанието и разбира се, канете свои приятели да гледат всеки епизод, който им харесва. Колкото по-активни сте на канала, толкова повече YouTube ще предложи съдържанието на хора, които още не са стигнали до контракоментар, т.е. ще станем повече. И разбира се, вашата подкрепа е изключително важна за проекта. Той съществува и не изчезва благодарение на вашата подкрепа през Patreon, през PayPal, през Revolut, през самата платформа YouTube, опцията Membership или членство в канала. И разбира се, ако ползвате другите две възможности, които YouTube ни предоставя, Super Chat и Super Thanks. Контракоментар може да бъде и място за вашата реклама, ако има какво и ако искате да го покажете на зрителите на Контракоментар, както е място за рекламата на културния център G8, уютно, комфортно място в центъра на София за художествено европейско кино. Вижте техния независимо кино при това. Вижте техния уебсайт, вижте техния рекламен спот, запишете си сайта, изберете си някои от филмите в тяхната програма и може да прекарате 2 часа в така приятна атмосфера, гледайки някой хубав европейски художествен и независим филм. Ето ги G8 и веднага след това започваме разговора с Димитър Ганев. Това бяха G8 и време е да започнем разговора, анализа, коментара върху актуалните събития, както казах с политолога Димитър Ганев от агенция Тренд. Здравей! Здравей! Благодаря, че прие поканата за този разговор. Сложна наистина е ситуацията. Да започнем първо от криминалната хроника. Българските новини, това е традиция от 30-минутна емисия, 25 минути обикновено е криминална хроника. Наистина интересни неща се случиха. Убийство, знаково убийство. Аз не обичам клишетата, но то е такова. Алексей Петров, трактора, е един от хората с прякорите от прехода, който беше от едната страна, твърди се, че е минал от другата. Самия той се определя като свръзка между двете сива, светлата и тъмната страна на обществено-политическия живот в България. Беше застрелян доста не нагло точно, защото не е в центъра на София между всички охранителни камери, но доста по-късно беше застрелян, убит, доколкото разбираме от криминалната сводка на Витоша, и завръщането на другият човек, известен от мнозината в България с прякори, Васил Божков, Черепа, който пък днес новината е, че не се бил върнал доброволно, а бил екстрадиран, поне това е неофициална информация в редица медии, които посочват себе си за свой контакт, източник на тази информация. Алексей Петров, знакова личност в български обществен, политически, а и граничен между криминалното и легалното живот в България, неговото убийство. Ние разбрахме след смъртта му колко ценен за българското общество е бил той със своите знания, със своята експертиза в националната сигурност и разбира се,
с заявките за участие пряко или косвено в политиката, дори през това, че едва ли не бил архитект, отново да използваме клише на сегашния кабинет. Идеята, която се пусна според мен като сондаж на общественото мнение за връщането му в ДАНС и какво ли още не. Какъв е твой коментар на тази поредица от криминална хроника? Преди Алексей Петров беше Къро, в Южна Африка убит и така нататък. Преди да започна да коментирам случай по случай, ако все пак да направя някакъв общ знаменател. Да. Красимир Ганов Къро, неуспешен опит за атентат, ако можем така да го наречем, срещу главния прокурор. Намерен, т.е. починал от инфаркт в болница в Дупница на Ангел Христов, брат Галев. Да, той също, да. И всичко това завърши с убийството на Алексей Петров. Само си представете как тези събития се четат сред нашите международни партньори. И по-важно в кабинетите на премиерите на Нидерландия и на Австрия. Посочваме на тях двамата, защото те са основните спирачки пред влизането на България в Шенген. Разбира се, там основният мотив за това да не пуснат България в Шенген са вътрешно-политически причини, но мисля, че този контекст в България от последните няколко месеца им дава доста добър документ да запазят позицията с такава, каквато беше. А и дипломатическите институции на този етап сочат, че по-скоро се отива в тази посока, именно да не успеем да станем член на Шенген през тази година. Да не станем част от това пространство, шенгенското пространство през тази година. И всичко това като че ли намира своя най-логичен завършек с това Макрон да не сравнява с Нигер. Просто посланията, които се чуват от България, вероятно навяват вече на такива, на такива асоциации. Колкото да самия Алексей Петров, вижте, странно съвпадение, може би, аз го намирам за не чак толкова странно, е повишената му активност в последните няколко месеца в обществено-политическия живот в страната, с ярки и характерни позиции, като това за оставката на Иван Гешев, например, и неговото убийство. Аз не съм криминалист, но само като анализатор, ние с вас двамата може да коментираме, че би могло да се търси връзка в това отношение. Каква би могла да бъде тази връзка? Аз лично смятам, че вероятно част от хората, които са се чувствали по някакъв начин засегнати от присъствието на Алексей Петров в ДАНС, биха могли да прочитат това нещо като лоша новина за себе си, за техните перспективи пред участието в ДАНС. Колкото до самата сглобка и за неговото участие, вижте, в такъв тип преговори, когато става дума за преговори за правителство, за политически преговори, винаги има посредници. Не изключвам Алексей Петров да е бил един от тях, но винаги трябва да имаме предвид следното. В момента това, което е движило преговорния процес, това, което е подпомогало в преговорния процес да има общо взето успех и такъв финал, е свързан с политическите интереси на двете големи формации, предвид на ГЕРБ и ППДБ. Какъв беше политически интерес на двете формации? От една страна на ГЕРБ интересът беше да излязат от политическата изолация и да се прелегитимират и да нанесат щета на своя основен политически опонент, какъвто беше ППДБ. От друга страна, за ППДБ едни нови предсрочни парламентарни избори какво означаваха? Означаваха, без всяко съмнение, по-нисък резултат, по-голяма дистанция от ГЕРБ и абсолютно същата политическа ситуация, която имаха след изборите през април, само че в по-лоша преговорна позиция. Това смятам, че е основната причина да се стигне до този кабинет, а не да кажем на посредническите умения на господин Алексей Петров. Така че тук по-скоро смятам, че евентуалното му завръщане в ДАНС е повлияло на
някакви хора, за да се вземе това решение, имам предвид поръчението. Това ми изглежда чисто като анализ, аз нямам вътрешна информация. Да. Понеже казвате, че на следващи избори предсрочни положението на малката част, едната съставна част от коалицията Продължаваме промяна и Демократична България би било по-лошо като резултат от сегашното, а ГЕРБ биха имали по-добър резултат, което... Не мисля, че ГЕРБ ще имат по-добър резултат. Мисля, че ще имат близък до този резултат, който имаха през април, но дистанцията им с Продължаваме промяната ще се увеличи, защото поради ерозия при Продължаваме промяната Демократична България. А това ваши проучвания на тренд показват ли го? Да. Да, това е, имаме проучване, което сме публикували непосредствено след не коалицията, така наречената сблока, да. И проучване, което потвърди това през юли. В петък, 1 септември, тръгва нов терен, който вероятно ще имаме възможност да публикуваме около средата на месеца. Да, към първи учебен ден гордо. Добре, ако се опитаме да направим един анализ от политологична гледна точка наистина на... Окей, оцеленческата цел е ясна. Нали? Сега е по-добре, защото сме повече и по-отделно, и сумарно сме повече с по-голям процент. И това е факт. Нали? Те имат общо мандат и повече от необходимите 50% плюс един глас, за да управляват автономно и самостоятелно тази сложна некоалиция, сглобена некоалиция. Недозглобена коалиция, може би. Но дали изпълнява своите заявки? Те дойдоха с няколко много ярки наследени от предишни предизборни кампании, от предишни нереализирали се кабинети. Естествено, първият акцент може би беше върху геополитиката, т.е. по-ярко присъствие на България в основните съюзи, в които участва, членува Европейския и НАТО, военно-политическия съюз НАТО. И разбира се, няколко вътрешно-политически цели, свързани с основно продължаване и довършване най-сетне на клетата съдебна реформа, по някакъв начин връщане на принципа на върховенство на правото. Разбира се, чуваха се и неща, свързани с преодоляване на последици от тези една-две години, кризисните покрай пандемията и локдауна, войната в Украина, руската война в Украина с нейните отражения върху икономическия живот, не само в България, и по света. И разбира се, към външнополитическите цели добавяме и еврозоната и Шенген. Горе-долу мисля, че това са целите, които си постави тази недозглобена коалиция. Как върви реализацията на всяка една от тези цели? Да започнем, може би, с вътрешните. Съдебна реформа, вътрешен ред, върховенство на правото, икономическо подобряването на икономическо състояние на нещата. Няма да е толкова скоро, вероятно, колкото им се иска на Продължаване промяната Демократична България да се извърши тази съдебна реформа. Най-малко, защото част от нея е свързана с конституционна реформа, която има определени срокове, от които някак да се избяга. И ми се струва, че до голяма степен тази конституционна реформа и въобще съдебната реформа като цяло ще бъде заложник на резултатите от местните избори, защото след местните избори вече политическата конфигурация ще, според мен, политическите баланси ще бъдат различни. И тогава ще започне на нов глас да се коментира съдебната реформа и конституционната такава. Но тук трябва да ме привити нещо друго. Не само вътрешно-политически са мотивите, имайте привид все пак, че и нашите международни партньори много настояват за няколко ключови реформи, една от които е съдебната реформа. Аз също смятам, че ако това правителство устои повече от, да кажем, половин година, че ще бъдем свидетели на съдебна реформа и на някои други реформи, които са около нея, примерно тази, свързана с КПКОНПИ. Без да смятам, че конституционните реформи ще минат такива, каквито са в момента. Тоест, може би ще се стига до някакъв компромис, който няма да е същия, какъвто в момента ни се представим пред като конкретни текстове.
Колкото до еврозоната и до Шенген, имайте предвид, че всъщност това правителство се роди на базата на едно ново разделение, което започна да се оформя в средата, в страната след 24 февруари 2022 година, имам предвид руската военна инвазия в страната. Ако до 24 февруари 2022 година, без всяко съмнение, разделението в страната от 2020 година поне насам, беше статукво промяна. И така бяха позиционирани общо взето, така се позиционираха основните субекти на сцената. След войната в Украина започна да се прокарва път новото разделение, което е по линията на евроатлантизма. Имам предвид тогава в един лагер изведнъж излязаха ГЕРБ, продължаваме промяната Демократична България и ДПС, докато коалиционни партньори, каквито бяха БСП заедно с Демократична България, се оказаха от двете страни на барикадата. Защото, без всяко съмнение, Възраждане и БСП стоят от другата страна на евроатлантизма. Това правителство беше сглобено на базата на това ново разделение. Ето, евроатлантическите партии направиха кабинет. От тук нататък вече аз смятам, че се пое по една ускорена правилна посока по работа, и то доста целенасочена работа за членство на България в Шенген и еврозоната. Това, което ми притеснява повече, е дали ще се справим с това, защото ми се струва, че управленския капацитет, да го кажем така, може би няма да отговоря до степен, в която нашите партньори ще бъдат окей с това България да стане член на еврозоната и част от шенгенското пространство в доста скорошен порядък. Аз също не оставам оптимист за това. Два акцента поставихте. Едното е нашите външни партньори, страните от съюзите, в които членуваме, имат очаквания към нас и ги изразяват така настойчиво. От друга страна, БСП. Може би да започнем от БСП, да направим прехода към извън България, да излезем с БСП. Дори днес, слушах сутринта по-рано, днес по-рано, не сутринта, интервю на Петър Витанов, лидера на делегацията на БСП в Европейския парламент, част от европейските социалисти. Самия той стана член на германските социал-демократи. И ми се струва, че БСП самата не е много наясно къде точно, как точно се вписва в европейските политически ориентири и семейство. Кое е нейното семейство? БСП повече ми прилича в момента да кандидатства за членство в консерваторите и реформистите, отколкото да остане в групата на европейските социалисти. От друга страна пък самия Витанов, аз него бих го откроил от всичките евродепутати като най, така, в моята оценка, най отговарящ на стандартите за европейски социализъм или европейска социал-демокрация, но това е моя преценка. БСП има ли профил, търси ли го или умишлено се опитва да играе така двойно в Европа, да е с европейски социалисти? Там вече и по въпросите за Украина те се разминават, и за Русия се разминават, и за санкциите се разминават, за разлика от вътрешната употреба на БСП. Кои са БСП в европейски контекст? Какви са? Нямайте никакво съмнение, че това не е някаква игра или някакви предварително зададени роли. Говорим за много тежко разделение вътре в БСП. Позволете ми само да започна малко по-отзад. Всъщност, след идването на Сергей Станишев, но да кажем това беше започнало още при Георги Първанов, след идването на Сергей Станишев през 2000, в края на 2001, началото на 2002 година, поемайки ръководството на БСП тогава, БСП тръгва по една общо взето ясна проевропейска западна линия, както в геополитически план, така и в идеологически план. БСП се измести към западноевропейските леви ценности, стана член тогава на Социнтерна, стана тогава член на партията на европейските социалисти, започна да излиза от изолацията и всичко това доведе до възможността БСП да бъде основният управленски субект в тройната коалиция 2005-2009 година. Но
Този курс след Станишев при Миков беше вече започна да се ревизира леко, но той претърпя пълна ревизия под управлението на Корнелия Нинова. Защо е въпросът, тя ревизира този курс? Защото тя видя общото потенциал в едно консервативно поле, което тогава нямаше много играчи на сцената, които да могат, има предвид да бъдат преки конкуренти. Освен това, в това консервативно поле традиционният избирател на БСП се чувства доста комфортно. Имайте предвид, че БСП, приемайки, че е лява партия, трябва да имаме предвид, че тя е с най-консервативния електорат в страната. Това са предимно възрастни хора, които живеят в по-малките населени места в страната. И далеч на тях тези либерални западноевропейски леви ценности вероятно не им прилягат. Корнелия Нинова направи много рязък завой и тя изглеждаше доста по-близка до Орбан, отколкото и да е, който и да е друг европейски лидер. Тя умишлено търсеше тази близост. Умишлено, да, според мен. Абсолютно умишлено търсеше тази близост. И в интерес на истината, това доведе до определени успехи при нея. Само искам да припомня. Корнелия Нинова завари БСП, тя става председател на БСП 16-та година май месец. Тя заварва БСП след чудовищна загуба. Тогава на парламентарни избори, ако спомняте, 14-та година БСП се беше свляква до половин милион гласа. И тогава БСП на изборите 2017 година, първо, че тя спечели президентските избори с Румен Радев, и второ, на изборите 2017 година БСП постигна резултат от 950 000 гласа. В този смисъл тази линия на Корнелия Нинова постигна определен успех. Но заради много силното разделение вътре в БСП, тази другата линия, която е проевропейската, по-либералната, западноевропейската, има предвид лява линия, която се олицетворява от Сергей Станишев, от Петър Витанов, от Светелина Пенкова, например. Да, не е също. Тя е напълно маргинализирана в рамките на партията. И тя няма никакъв достъп, тази група няма никакъв достъп до ръководните органи на партията, част от тях бяха изключени, ако се спомнят от самата партия. Това е много тежка разправа в тази опозиционна група. Затова казвам, няма никакви роли. По-скоро БСП има две лица, и едното лице, което е консервативното, в момента е буквално окупирало ръководството на Позитано, и БСП всъщност от една партия, която е много, бидейки много сложна през годините, успявайки да балансира между различни свои групи и лобита, но да държи всичко в цялост, Корнелия Нинова без съмнение изпусна този баланс и всъщност това пък се отрази върху нейния електорален потенциал, и тя се превърна в партията, която е в момента. Имам предвид партия, която е от порядъка на между 200 и 300 хиляди гласа. Това поле, например, което е там около Станишев и прочее, Петър Витанов, Цветелина Пенкова, той е напълно вече загубено в идеологически план за БСП, и трудно виждам аз сериозна промяна в БСП. Това обаче... Да, довършете. Виждам промяна, сериозна промяна в БСП, защото общо взето, държайки мнозинството в Националния съвет, имайки пряк избор, между другото пряк избор трябва да има до година за председател, много трудно ми се вижда това крило проевропейско да вземе превес в БСП. Това е много интересно. Ще останем още малко на БСП, не толкова заради партията, а защото това е някакъв симптом, струва ми се, в България. БСП съзнателно се свива и се опитва да запази твърдото си ядро, консервативните, а то е и чисто физиологически обословено това ядро. И това са едни хора на определена възраст, и то е обречено. Нищо лошо не казвам, просто такъв е процесът, такъв е живота. Нали? Едно поколение си отива, идва ново, чисто физиологически. То е обречено, но БСП не полага усилия в тази посока. Имат възможност да се социал-демократизират, имат възможност да говорят на езика на
европейската демокрация е основана на свободата. Това е либералната демокрация. Демокрация е основана на свободата и стойността на човешкия живот, струва ми се на мен. Но те правят съзнателен избор да не се стремат към това, а да останат на едно много странно посткомунистическо консервативно поле. И тук президента също се появява. И сега само, БСП... Да. Само искам да допълня към тази много точна картина, която чертаете. БСП си дава сметка, че много трудно може, въпреки че по принцип една истински лява формация би трябвало да ориентирана към младите хора, които са традиционни избиратели в Западна Европа на левите партии. Само че тук либералната градска общност, която е културно лява по характер, припознава много повече формации като Демократична България, Продължаваме промяната и БСП практически не може да се бори с тях на това поле, защото тя просто изглежда ретроградна. Да. И не привличат тези хора. И общо взето тя се дава сметка, дай да пазим това, което имаме, защото онова би било много рисково, малък успех ще пожелем, а в същия момент ще разколебаем някакъв твърд електорат, който, нали, това ще му е много чуждо. Да. Да, това за културното ляво на мен много ми харесва и аз от време на време посвещавам епизоди, може би с вас ще направим този разговор някой път повече, конкретно посветен на тази идея, нали, за културното ляво. Културното ляво, аз използвам един малко по-силен израз понякога, културния марксизъм, оспорват го политолози и социолози, че съществува изобщо такова понятие, по-малко философи го оспорват сякаш, но това е тема за отделен разговор, да. Да. Да, много популярен израз, между другото и в Съединените щати са водите към дебат, в Кръга, в Западна Европа също. Да. Ако остане на нашата родна, нека да наричаме в разговора смислово левица, наистина президента е интересна фигура в днешните събития, а ние навлизаме и в предизборна местна предизборна кампания, в която все по-активно се говори за кандидатите на президента. Но затова малко по-натам във втората част на разговора, БСП и президента. Те са в политическия фронт, но не воюват от едната страна на фронта, а той е два пъти техен кандидат в крайна сметка, нали, с тяхната подкрепа на БСП, стигна до поста включително, първи и втори мандат. Те воюват помежду си. Какво делят? Защо президента? Той също е с двойна употреба, както БСП. Той в Европа, сред европейските колеги, нали, политици на най-високо държавно ниво, гласува и подписва документи и декларации. В България обаче винаги, даже понякога от Брюксел, бърза да отправи послания, които адреса им е получателя Любянка и Кремъл в Москва. Това са двата адреса, на които най-често говори външнополитически президента, ако не се очаква да подпише някакво общо европейско решение на върха. Защо воюват помежду си БСП и президента и в крайна сметка воюват за същия този консервативен електорат или по някакъв начин вярват, че могат и от електората на този, на Костадин Костадинов, да вземат по някакъв начин въобще. С кого воюват по-отделно и заедно БСП, президента, а и Костадинов, ако искате, включете в отговора. Войната не е от днес и от вчера. Всъщност войната започна в първия мандат на Радев. И тя изглеждаше по следния начин. Просто Радев в първия си мандат, когато Борисов беше за трети път министър-председател в коалицията с Обединени патриоти, поради личния си сблъсък с Борисов, поради изключително си нападателен тон и критично спрямо управлението тогава на ГЕРБ и Обединени патриоти, успя да се превърне в опозиционния център в страната. Давайки си ясно сметка, че БСП много трудно може да предложи реална алтернатива на управлението на Борисов. И между другото, това поведение на Радев и тази политическа линия на Радев, искам да само да припомня, тя постигна съществен успех, защото фактически в това разделение на статук промяна от 2020 година, което започна до тази година, 2023 година, Радев беше възприеман като патрон на един лагер. На лагера на промяната. Само да припомня, той легитимира Петков и Василев, легитимира партията. Той беше единствения легитимен лидер на протеста тогава.
на жълтите павета. Той беше припознаван от всички. До степен, в който всички тези партии, които ние наричаме партии на промяната, гласуваха, техните електорати гласуваха за Румен Радев в 2021 година през ноември месец на президентските избори. Това лесно може да се провери в екзит пол. БСП и Корнелия Нинова бяха изключително ревниви към тази ситуация, защото те виждаха как опозиционното килимче се издърпва от към краката им. И те вече спират да бъдат основна алтернатива, защото алтернативата започва да се превръща около Румен Радев. И между другото, тази алтернатива се материализира посредством легитимацията на Радев към Петков и Василев и продължаваме промяната. Тя се материализира истински. В този смисъл, БСП, тяхната редност е била напълно основателна. Това, което имаме в момента като ситуация, е абсолютно същата. Абсолютно същата ситуация. Какво имаме на терена? Имаме разделение по друга ос, по оста евроатлантизъм. Отново Радев ще използва и ще използва всеки един повод да сипи критики и да е в конфликт с настоящото правителство, превръщайки се в легитимен лидер вече на другия лагер. Нали? Казахме, има вече нови лагери по линията на евроатлантизма. Напълно ясно е, че единия лагер е във властта. Има пред мнозинството. ГЕРБ, продължава промяната, Демократична България, ДПС. От другата страна стоят БСП, Възраждане и всъщност лидер на този лагер, давайки си ясно сметка, Радев, че нито Възраждане, нито БСП могат да предложат реална алтернатива, управленска алтернатива на сглобката, той сега в момента започва да трупа политически капитал, превръщайки се всъщност в лидера на този не евроатлантически лагер. Не знам как да го нарека. Еми, да. Антиевропейските. Това е тяхната същност. Аз смятам, че Радев е антиевропейски или антинатовски. Смятам, че има нюанс и той си дава ясно сметка, че ако влезе в антиевропейска и антинатовска риторика, той ще се залепива до Възраждане и естествено ще се маргинализира, защото това поле е по-малко. Това, което прави Радев като политическо позициониране, е по-различно. И го казвам само като тактически ходове. Защото той остава много по-широк, много по-широко поле, защото той никога не е казал ние излизаме от Европейския съюз или ние излизаме от НАТО. Нямало е такъв. Но той играе с нюанси. Той играе на ръба, давайки си ясно сметка, че ако не играе така на ръба, просто ще се маргинализира. А трупането на политически капитал означава да отваряш към максимално много големи общности от хора. Вие ще питате, за къде му е този политически капитал? Ами ние се питахме същото и на предния мандат. Оказва се, че си спечели втори мандат и легитимира нова политическа сила, която между другото спечели изборите тогава. Все пак Радев трябва да ми предвид, той има още 3 години и няколко месеца до края на мандата. Той може да се превърне в реална алтернатива на едно управленско мнозинство. Аз не казвам, че това правителство ще издържа 3 години и половина. Това е безумие само по себе си, аз си мисля. Но той може да се яви като алтернатива. Да се представим само. Аз не казвам кога ще има избори и така нататък. Не ме разберете погрешно. Но си представим. Кога свършва мандата на Радев? 20 януари 2027 година. По принцип, редовните парламентарни избори са през април 2027 година. Аз не казвам, че няма да има избори, тогава не ме разберете погрешно. Просто казвам, това е скоро. То бързо тече време. Да, съвсем скоро. Добре, а ако поговорим за Костадинов и него да го вкараме в анализа, на мене ми се струва, че той напоследък започна да говори сякаш така търси начин в движение да се преоблече политически или да се преобуе разговорния израз в движение. И вече той говори за България сред европейските народи,
но не автономна, а суверенна, така, нали, в смисъл независима сред европейските народи, т.е. със собствен глас и тежест, дори като се срещна наскоро с своя колега в Словакия, Тино, няма след в момента името му, как се казваше. Оттам е това послание последно преди ден-два отправено от самия него. Точно, нали, точно в този дух. И всъщност, опитва ли се да говори Костадин Костадинов вече и като, може би с перспектива евроизборите предстоящите, съвсем скоро също, да говори вече и като европейски политик? Т.е. вижда ли се Костадинов евродепутат, според вас? Не съм сигурен, че той ще направи подобна стъпка да се отдели от националния терен, защото от това ще загуби много партията му, защото ще бъде далеч от това, от далеч от терена. Но той се позиционира, той иска да покаже, аз не съм срещу Европа, аз съм срещу тази Европа. Това отново пак казваме тактическо позициониране, от гледна точка на това, че антиевропейската риторика сама по себе си не може да му донесе нещо повече от това, което има той в момента. Опитвайки се да разшири полето. Но проблема на Костадин Костадинов не е единствено антиевропейските му послания. Проблема на Костадин Костадинов е неговата крайност. Неговата радикалност, неговата крайност в позиции, в тези и прочее. Защо казвам проблем? Защото българин не е крайен човек. Тази крайна оферта, която се предлага, тя няма как да срещне масово разбиране. Не ме разбирайте погрешно, аз не смятам, че не съм като другите, когато Костадинов достигна максимума си, той повече не може да расте. Вероятно може да расте много. Но при една ситуация, в която Костадин Костадинов се доближава до първото място, когато и да е това, няма значение, веднага ще се създаде огромна вълна и подкрепа към спрямо неговия конкурент. И всъщност за тази позиция, според мен, и се е устремил ГЕРБ и Борисов. Ще опитам да разясня. Когато Костадинов набере скорост и примерно ГЕРБ спадне заради участието си в управлението, и тогава една евентуална кампания би изглеждала следното. Mm-hmm. Костадин Костадинов или аз? Това е любима поза на Борисов, който той практикува в продължение на 10 години. Благодаря на който той се задържаше умело в изпълнителната власт. Оттам тръгна шегата, че ни спасява от комунистите Борисов на всеки избори. Точно така. Борисов предлагаше следната оферта. Аз може да не ме обичате много, обаче само да ви кажа, че ако аз не съм министър-председател, на моя стол сега Корнелия Нинова или там Сергей Станишев, оферта, която ще предложи на драгия избирател, за което Борисов много, много мечта и желая, в предизборна кампания отново той да бъде по-малкото зло. Защото не беше тази ситуацията между 2021 и 2023 година. Напротив, там имаше ярка формация, която успяваше да се покаже като по-малкото зло. Има предвид. Има такъв народ през 2021 година, юли месец. Продължаваме промяната през ноември 2021 година. А сега при един сблъсък с Възграждане Костадин Костадинов, този матч е много лесен. Много по-лесен. Защото тогава ще кажат, сега да знаете, тук ще браним евроатлантическата ориентация на страната. Точно, докато ви слушах, аз му намерих това съобщение в Фейсбук, мисля, ето го. И това е, според мен, това е неговото така програмно евро за изборите, за евроизборите програмно съобщение. Срещата е с председателя на наша Словакия, Мариан, не Мартин, Мариан Котлеба. И последната част, това, което се вижда на екрана, много често сме питали как смятаме да предоговорим
членство на България в Европейския съюз. Ето как с нови съюзници, нова политика. Време е да изпратим наведеното поведение на сервилния, нали, неговия речник и да превърнем страната ни в това, което трябва да бъде фактор в Европа. Някъде друга да беше писал, нали, за суверенната, нали, България, мисля, не са едно или две неговите публични и писания, и изказвания, но това е, според мен, неговата заявка, нали, фактор. Ако трябва да разсъждаваме върху думите, фактор ли е в момента България в Европа? И ако не е фактор, какво има да се желая още, нали, в посока да станем фактор, да го кажа така? И това е, нали, снимката с неговия колега в Словакия. Слушаме. Това е най-логичното му позициониране за европейските избори, защото той общо взето, за разлика от всички останали формации по терена, а евроизборите са много скоро, те ще бъдат на 9 юни. Общо взето, единственото нещо, което ще прави, е той ще се пусне по тази линия. Нали? По линията, която се пускат, между другото, не само той, ами доста формация в Европа. А именно Европа на нациите, Европа на националните интереси, той ще иска, нали, общо взето, кампанията му ще бъде ориентирана към такъв тип послания, защита на българския национален интерес и прочее. И между другото, това ще са кампанията, освен на словашкия му колега, той наскоро беше и на посещение в Германия, да, на форум на Алтернатива за Германия. Между другото, посланията, които може да чуете там, в Словакия, между другото и в Полша от Право и справедливост, те са много сходни. Слаби. Сходни. Сходни, аналогични, да, така е факт. Добре, и президента. Местните избори наближават. Как се отнасяте към... Наистина има такова, обсъжда се, има такъв тренд в дискусията политическата за кандидатите на президента. Може би най-яркият пример, разбира се, е София и господин Шишков, който каза, че очаква човешка, чисто човешки очаква подкрепата на президента Радев. Тоест, реално ли е според вас... опита, реална ли е перспективата президентът да направи опит да участва през по-неофициално, на снимка, на среща, на обяд, на театър, на заедно, нали, към различни кандидати и страната за кметове. Има ли такава хипотетична възможност според вас? Такава хипотетична възможност има, да. Но не знам дали си дават сметка какво означава пробив на местни избори. Защото местните избори са съвсем различни избори от останалите. Какво имам предвид? Първо, местните избори се печелят с местни структури. Тези местни структури са най-често структури на големи формации, на големи партии. Да говорим за някакъв пробив, който е извън големите партии, които доминират на терена, това е огромна рядкост. Огромна рядкост. Общо взето на някои избори става в един до два областни града. На балотаж най-често отиват представителите на големите партии. Освен това, доколко популярни са тези лица на президента? Вземем пример с Шишков. Кого ще пребори? Васил Терзиев, кандидата на ГЕРБ, Ваня Григорова или Деян Николов? Нали? Да си говорим реално. Или пък в Пловдив, структурата на ГЕРБ, продължаваме промяната Демократична България. Само вижте резултатите на тези две формации в Пловдив на последните избори. Защото господин Дерменджиев каза, че идеята не му е чужда, цитирам, който, нали, също иска да бъде кандидат за кмет. Да. Но тук президентът е в капан. Какво представлява този капан? От една страна, ако тези хора се явят и той бъде ангажиран в кампанията с тях, имам предвид, отиде, снима се с тях, каже 2-3 добри думи за тях, той няма да ги подкрепи, нали, твърде ясно. И си представете, на 5 ноември вечерта всъщност се оказва, или там на 5 ноември е втория тур, той може нито един от тях да не стигне до втори тур, да. На 29 октомври вечерта изведнъж излиза, че в София, Пловдив, Варна, примерно там Шумен, Благоевград, прочее, кандидатите, които президентът ги е легитимирал,
се оказва, че един е на четвърто, другия на пето, третия на трето. И представете си какъв прочит би могъл да има това. Президентът ги е легитимирал, общо взето той е, нали, питал да даде своята подкрепа максимално за тях. Се оказва, че нищо не се е случило. И защо казвам, че е в капан? Защото от една страна той, ако го направи това нещо, може да му се пише сериозна загуба. И много хора си казват, ама това е неперспективен играч. Да. От друга страна обаче, ако той не подкрепи тези кандидати, те ще кажат, ама ти напредаде, ние бяхме част от твой отбор, ние бяхме областни управители, примерно или там министри, или каквито и да са били част от техните служебни кабинети, напредаде. И затова казвам, че капана е много тежък. Капана е много тежък и според мен ще се играе по минималната допирателна. Хем да не се играе, ясно за тези кандидати, за да той да не трупа политически негативи от това, хем няма да ги остави просто така. Но ще се опитва, нали, да се разграничи, да се дистанцира непрекъснато, като го питат, ви участвате на местните избори, гаранция ви давам, ще се казва, не, нямаме нищо общо с местните избори и сме там държавна глава. А как да тълкуваме неговите думи за червената линия, отвъд която Народното движение няма да позволи да се премине? Това е, как да ви кажа, това е един подарък, който президента Радев получи, такъв много приятен подарък. Казва се конституционна реформа за националния празник, без значение тук да коментираме за коя дата е. Нали. Аз казвам просто, че ние сме го мерили като социология, колегите от Галъп излязаха също дни с подобни числа. Разликата е 7 към 1. Между 3 март и 24 май. И малко по-малко, може би 6,5 камена. Критиките основните към евроатлантическите партии са, че са чуждопоклонници, че не зачитат история, че не зачитат родина, че не зачитат традиция и просто като подарък някак си поставят 3 март и му казват, ето, отиграй го това на воле. Естествено, че ще го отиграе на воле. Какво по-ясно е? Аз имах предвид по-скоро втората част. Нали? Ясно е, че той използва разговора около 3 март и промяната на националния празник. Го използва политически, каквато е самата идея. Това е политическа идея, тъй като политици предлагат, ще мине през законодателния орган и ще се реализира, нали, като някакъв закон, ако се случи това нещо. Но той говори за народно движение. Да, това е по-интересно. Аз смятам тук, че той не говори, че това не означава, че той ще обяви партия. Смятам по-скоро, че той дава заявка и казва, аз съм на терена. Защото да си мислим, че в следващите 3 години той ще слезе от президентския пост, ще остане Лиляна Йотова да отвърши мандата и ще се кандидатира там с някакъв партиен проект, за кандидатство за каквито и да избори там европейски, парламентарни и така нататък. Ми се вижда по-скоро по-малко вероятно. По-малко вероятно, но той според мен дава заявка, аз ще играя. Няма тук така просто да стоя и да... А възможно ли е тази по-скоро само на думи заявка да е съпроводена и с едно дволично отношение, лицемерно дори бих използвал думата, а именно да осъзнава, че все пак президента като пост в държавата именно той идва с огромната подкрепа, с която ставаш президент. Трябва да гласуват за теб повече от половината български граждани, ако е на втори тур, повече от половината гласували. Нали? Трябва да гласуват за теб, за да станеш президент. Тоест, той не помня точното число, но 1,5 милиона, нали, колко бяха гласувалите за него на втори мандат, нали, за втория мандат. Но това е като си президент, което е повече или по-малко такава церемониална длъжност. Нали. Има своите възможности да влияе върху обществения, политическия и законодателния процес, но те са в голяма степен са така лишени от кой знае каква сила. Нали. Не е като да говори, примерно, лидер на парламентарно представена партия, премиер и така нататък. Тоест, възможно е той да говори така, но да не направи никога действието. Тоест, да се опита наистина да измери политически тежестта на едно народно движение
оглавена от него. Именно защото знае, че докато е на Дондуков 2, той ги има тези, там условно да ги наречем, 1,5 милиона гласове за гърба си. Обаче ако слезе на политическия терен, вие, Галъп, който да било друг, ще го премерят веднага и ще му дадат някакъв процент, който, окей, ще е по-висок отколкото на Стефан Янев, но много е вероятно да е по-нисък отколкото на първите няколко политически партии. Да, разбира се, разбира се. Имайте предвид, че ние много пъти сме говорили за това, но все пак е важно да го повторя. Президента има институционален рейтинг. Да, точно институционален рейтинг, да, благодаря. Аз сме го отчитали много пъти. А именно, едно е твоят рейтинг като президент на републиката. Съвсем друго е, когато си политически играч на терена. В партийния сблъсък. Да, защото все тогава пак вече си пряко отговорен. Защо точно не ми се така качва заплатата? Ти си, нали, лидер. Откъде се получава, тази разлика? Разликата се получава това, което вие казахте преди малко много точно. Церемониално. Ти не отговаряш, ти не носиш отговорност върху проблемите на страната. Освен това, в България партия е мръсна дума. Да си партиен лидер, ти си влязал в кълта. А президента не е в кълта. Президента стои отгоре, само в избрани моменти говори, на 6 май приема войската, патетични слова на 3 март, това е друго нещо. Да, е друго. И затова казвам, има институционален рейтинг, но между другото при различните президенти е бил в различни, в различни пропорции, т.е. все пак, нали, зависи от титуляра на поста. Но историята за сега сочи, няма нито един български президент, с изключение на Росен Плевнелиев, който да не е пробвал нещо политически след това. И Желю Желев, Бог го прости, Петър Социално се завърна начало на СДС, Георги Първанов направи алтернатива за българско възраждане, АБВ. Мисля, че вашите зрители са достатъчно компетентни, грамотни, да се спомнят общо взето какво стана с тези субекти. Ако е вярна тази информация, че всъщност Божков е бил екстрадиран, а не се завърна сам с онзи призив, елата да ме посрещнете, нали, прочетено между редовете на неговото утре в 15.30, нали, се връщам. Завръщам се утре в 15.30 и там какво беше, нали, а че е бил екстрадиран, това, тази лъжа, защото той би било лъжа. И той не се завръща сам, той се завръща, защото го екстрадират, ако е вярно. Тази лъжа, защо му е необходима на Васил Божков? Е, съвършено логично. Струва, просто не иска да изглежда слаб. Не иска да изглежда слаб в контекста на това, че все пак учреди партия, която така. Все пак едно да те екстрадират. Т.е. ти не се връщаш по собствено желание. Друго е да заявиш, ето аз се връщам и ние тук с вас 72 часа обсъждаме всъщност, че следва някаква революция в страната. Ако от първи момент знахме, че става дума за екстрадиция, тогава на всички ще да ни бъде ясно, че общо взето няма да има някаква, кой знае каква промяна в политическата ситуация в страната, защото той не го прави това нещо на собствена воля. Т.е. героизма се отлага за сега. Как се казва, не, революцията по-скоро. Добре, но той наистина учреди партия, а българското лято през 20-та година, да, мисля, че беше. Да. Наистина не, 20... социолозите... 21-а, добре, моя грешка, да, 21-а. Агенциите му даваха голяма вероятност да дори да прескочи 4%. Нали? Имаше такава перспектива. Да, той се доближи на изборите до 3% са доближи. Да, да, да. Още малко му трябваше на практика. Това са колко? 10 на 15? 10 на 15. Това ти между другото като демография, понеже на Експо се вижда демографските разбивки, това бяха предимно млади хора. Когато се задълбочихме повече с колеги да изследваме този феномен, в интерес на истината и фокус групи сме провеждали не специално не специално да изследваме този феномен, но за по-малките партии, излезе, че част от тях са и привърженици на Левски, които привиждаха в Божков общо взето
нали, човек, който се човек, който се грижи за клуба и е несправедливо обвинен. Да, имаше такава линия в електората. Да, това беше, това щях да попитам на практика, дали той също, защото беше много интересно, в неговия офис се оказа, че са ходили доста хора. Освен това, че той се инкриминира, обяснявайки за едни 60 милиона, които по неговите думи, нали, корупционно е дал през Горанов към Борисов. Манолова беше, имаше публикува, той самия мисля, че е пусна снимка от охранителните камери в неговия офис. По-рано, да, доста по-рано при Орешарски, не при Орешарски, а Надежда Михайлова. Надежда Михайлова, нали, мисля, че изгони Орешарски от СДС, защото той се беше срещал с Васил Бошков черепа и така нататък. И неговата партия, която беше около 3%, малко му трябваше за 4%, възможно ли е според вас по някакъв начин той да се опитва, да участва сега на местните избори? Може да се опита да участва, но това е предизвестена смърт, политическа. Местните избори са за големите партии. Защото в крайна сметка местните избори се избира мажоритарно, ние с мажоритарен характер и поне кметските такива. Той нито има подготвени хора, нито надали някоя популярна фигура ще се ангажира да се яви от името на тая партия, а пък и дори да се яви, не виждам кой знае какви перспективи. Не разбирам ви. И пропуснахме ги, когато му беше времето, но сега да се върнем за кратко на нашите партньори, външните ни партньори, както вие казахте, които настояват, изразяват своето очакване и настояват различни неща от нас. Това е една от спорните политически теми, с която много често обича да се заиграва и Костадин Костадинов. Как бихте го обяснили и как си го обяснявате сам за себе си това настояване? Защото за мен ясно е, нали, в личен план аз смятам, че когато си в едни съюзни взаимоотношения с други държави, естествено е и напълно логично е ти да имаш изисквания към другите държави, но и те да имат някакви изисквания в рамките на договора, условията по договора към теб. Тоест, ако говорим за Европа, някаква обща европейска стратегия по различни важни въпроси. Ако говорим за НАТО, също някаква обща натовска отбранителна система и стратегия за сигурност. Но често у нас се спекулира с посолството, така нареченото. Слушай ми. Сега първо за... Първо... За никой не е тайна, мисля, но България може да има някаква субектност, някаква въобще субектност, посредством членството в някакви съюзи. Просто да коментираме, че България извън тези съюзи би могла да има някаква форма на субектност, е наистина комично. Колкото до посолството. За американското посолство, разбира се, става. Че на американското посолство му се придават общо взето някакви силно митични характеристики, че общо взето, нали, диктува вътрешно-политическия живот на страната от А до Я. Аз въобще не споря, че вероятно американското посолство има някакво влияние на тези процеси, но искам да се опитам провокативно да отговоря на този въпрос така. Ако американското посолство диктуваше действително вътрешно-политическия дневен ред в страната, си представете следната ситуация. Има война в Украина. България е фронтова държава на войната в Украина. Служебен министър-председател е Гълъб Донев, който е назначен от Румен Радев, който не можем да кажем, че е най-големият евроатлантик, нали? поне така се говори. Нали? Освен това, нали, в Вашингтон вероятно привиждат продължаване на програмата Демократична България, още някакво евроатлантическо мнозинство, като по-приятелско. Освен това няма законодателен орган и прочее. Ако американското посолство имаше това влияние, на което му се приписва, според вас нямаше да има правителство между ГЕРБ, продължаваме промяната демократична България след изборите през октомври 2022 година?
Да. Всъщност, да, това е логичен въпрос. Аз не се бях замислил. Ако което толкова какво... силно влияе, защо не повлия предишния път? Да. Да, което какво означава? Кризата, в която ние бяхме изпаднали, политическата криза има пред, в която ние бяхме изпаднали, е чисто наше творение, наша рожба. На нашата вътрешна политика. На невъзможността на няколко актьора да си говорят, да седнат на една маса, да се разбират, че трябваше да минава през втори избори, за да се стигне до това, което можеше да бъде тогава. Добре, американското посолство тогава искаше ли според вас да има в България стабилно правителство, евроатлантическо, на фронтова държава, по време на, най-тежките моменти в войната в Украина, на най-тежките моменти, при положение, че Румен Радев беше с официална позиция, че не трябва да бъде въоръжавана на Украина. Дали това ставаше по неофициални път, че е съвсем друго, но той беше с официална такава позиция. Да, да, това е много, много разумен и вреден аргумент. Така. Защо тогава американското посолство не каза на Борисов, Петков, Василев... Прави сглобка. Сглобка веднага на секундата. На секундата. Е 48-то, нали? Да не сбъркам сега. 48-я парламент. Или 48-я. В момента сме 49-я, говорим за 48-я. 48-я, да, избори, точно, точно, да. Да, октомврийските избори, които завършиха с победа на ГЕРБ, но тогава продължаваме промяната и демократична България се бяха били отделно, както се спомня. Да, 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 така е, да. Можеха още тогава да направят сглобката от посолството, но те изчакаха малко, така е. Ами добре, аз мисля, че последният въпрос, който малко вече излиза извън сферата на политологията, но е свързан с политиката, защото предпоставя действия, както последните и катастрофи, и избици на насилие, нали, предизвикаха две законодателни промени, които все още не е ясно как ще се прилагат. Едната видяхме вече какво прави с отнемането на автомобили на шофьори, употребили алкохол над определена концентрация или наркотични вещества. Другият, разбира се, почти така вицологичния сюжет за интимното съжителство. И сега тази тема сякаш... Аз ще се опитам така да обясня. Дали си даваме сметка като общество, че уличното правосъдие, т.е. опита да се предпоставят съдебни решения през обществен натиск от улицата, много често основателен, но много често може да бъде и контрапродуктивен, защото съдът просто ще постанови това, което е по закон, в идеалния вариант, разбира се, има и могат да бъдат давани сигурно примери за злоупотреби, но в идеалния вариант, ако постанови това, което е по закон и то не е достатъчно сурово или жестоко наказание според очакванията на улицата, тогава стигаме до ситуацията, в която тълпа просто убива шофьор, прегазил и убил дете. Светкавично, незабавно, улично правосъдие. Аз мисля, че корена на това е именно разбирането, което се зароди, не знам колко е силно в момента, разбирането, че през улицата може да се решават правосъдни казуси. Ще опитам, абсолютно сте точен, ще опитам просто да кажа с малко по-различни думи. Добре, да, да, за това, да, слушам. Това, на което бяхме свидетел на това огромно избухване около случая с Дебора в Стара Загора. Не, че това не са справедливи. Нали? Аз се присъединявам към тези, които изразяваха своето негодование от начина, по който тя беше малтретирана и обезобразена. Справедливостта е думата. Изпитваме, нашето общество изпитва хронична липса на справедливост. И понеже тя се трупа, и в един такъв казус просто на това е искрата, която пали огън и който запалва пожар, този пожар води след себе си до събиране на извънредно заседание на Народното събрание, за да могат да потушат пожара, защото те се притесняват, защото те са създали това, тази несправедливост в обществото, в смисъл те допринасят за нея и те просто се опитват да се съберат, да отговорят на тези хора, за да се опитат да замаскират, че някаква справедливост има. А явната справедливост, заради липсата на справедливост в съдебната система и законността и прочее, реалната справедливост идва на улицата с убийство заради смърт. Това е крайният резултат. Това е крайният резултат. Да, от друга страна, тук вече може би с юрист разговора
трябва да продължи, но от друга страна, при, при такива очевидни, нали, тежки престъпления, като убийство, някаква форма на насилие, няма как еднакво и двете страни да са удовлетворени. Нали. Страната на жертвата и тези, които се обявяват, нали, че тези казуси трябва да бъдат решавани по, по, по закон. Нали. Самата присъда, тя е философски погледнато може да се каже несправедлива, защото едната страна винаги е ощетена. Независимо какво отсъди съда, едната страна винаги губи. Нали. И няма как всички да са доволни. Да, окей, това е сериозен разговор, но да не го започваме с вас. По-скоро той наистина в сферата изцяло на юридическата философия и мисъл и, и закони приложими и така нататък. Димитър Ганев, политолог, част от екипа на Тренд. Ще очакваме новите проучвания, които казахте, че сега ще започват. Тези настроения са интересни в обществото на гласите. Имаше, това забравих нали, да го попитам, но може би за финални думи наистина. Аз след началото на войната, струва ми се, се наблюдаваше и аз мисля, че имаше такива съобщения, анонси нали, за изследвания, имаше ръст на негативната, критичната оценка за Русия. Не искам да кажа антируски нали, настроения в обществото, но критичното отношение към Русия нарасна до близо до 80% мисля. Сега сякаш нещата се върнаха в старите измерения, които бяха преди началото на войната. Има ли нещо такова и, и как си обяснявате тази, това е наистина последния въпрос, как си обяснявате тази склонност, ако това е така наистина, на българина да, любовта да го кажем така, към, към дядо Иван? Е, любовта към дядо Иван самия... Да, и вкарах исторически оттенък в това. Днешното политическо русофилство, как си го обяснявате? Той има своите много дълбоки корени, които са и заради дядо Иван. Исторически, да. Културни и прочее. Тоест, тук има, освен това, 45 години социализъм, в който общо взето това е непрекъсната политическа линия и то в тоталитарен режим с много мощни пропагандни средства. Това не, не трябва да се забравя. Тези неща бяха преди 30 години, в крайна сметка. Но конкретно на вашия въпрос. Имаше отлив от подкрепата към Русия непосредствено след войната. Не, до ден днешен. Ние следим тези нагласи, общо взето през няколко месеца. Някаква промяна в нагласите е свързано с края на войната. И как ще Тук малко за да накъсва, за съжаление, ще ви моля да повторите от там, че мерите през няколко месеца, премервате тези нагласи. Какво всъщност показва от този ръст от началото на войната до сега, в тази флуктуация? Какво показва това, да го повторите, защото накъсваше видеото, връзката на видеото? Не показва промяна в нагласите на българите спрямо Русия след войната. Тоест няма някакво завръщане. Това, което вероятно ще доведе до някаква промяна, е края на войната. И това как войната ще свърши. Това е много, много важен етап. Но, знаете ли, и с ваши колеги говорих наскоро. Аз понеже гледам и демографските разбивки. Да. Много просто. Не мога да ви кажа след 2 години как ще изглежда отношението към Русия. Но мога да ви кажа след 20 как ще изглежда. Защото това, което ясно личи, огромната подкрепа има предвид положителното отношение към Русия, идва най-вече от групи, които са 60+. Когато видите разбивките 18-40, ситуацията е много различна. Тоест търпение. Трябва да запазим търпение. България ще излезе от съветското зависимост. Демографската структура на страната ни, поколението, което е 60+, е много голямо. За разлика от това, което е 18-40. Това са обективните демографски реалности. Тоест политическата русофилия е 60+, проевропейски, антивоенно са 80-40. Да, категорично, като аз винаги съм се стремял
да не използвам думата, че русофилия, че България е русофилска държава, защото това е по-сложен термин, а какво означава русофилия, нали, само по себе си. Но ако искате да ви покажа кой е на първо място, това не е Русия, това е Германия. По кое? Положително отношение спрямо от чужди държави. Това ще бъде от тема за отделен разговор на контракоментар. Аз се изкуших да го задам този въпрос в края на епизода, но със сигурност ще ви поканя специално по тази тема за отношението на българското общество към Русия в политически, в емоционален, исторически, какъвто и било план, но това ще стане при друг епизод на контракоментар. Благодаря за участието днес. Още веднъж Димитър Ганев, политолог, агенция Тренд, по актуалните въпроси, които в момента се обсъждат в български обществен и политически живот. Благодаря ви много и лека вечер. Благодаря. Аз благодаря и лека вечер от мен. Това беше днешният епизод на контракоментар и на вас, разбира се, благодаря за търпението. Както казах в началото, цена вашето време. Приключваме. Разбира се, бъдете активни, споделете видеото, поканете свои приятели, сложете по един лайк, ако епизода ви е харесал. Напишете коментари. Аз често отговарям на вашите въпроси, ако, разбира се, са формулирани ясно, в рамките на добрия тон и разбираемо за мен. Също така, канете и свои приятели, това мисля, че го казах. Тоест, бъдете активни. Колкото по-активни сте на канала на Контракоментар, толкова повече YouTube ще предложи съдържанието му на хора, които още не са стигли до него. И разбира се, вашата подкрепа е изключително важна. Тя може да бъде оказана през Patreon, през PayPal, през Revolut, през YouTube, опцията Membership или членство в канала, или като ползвате другите две възможности, Super Chat активна в момента и Super Thanks активна, когато гледате епизодите на запис. Знаете, че мои партньори и рекламодатели са Културния център G8. Вижте техния рекламен спот бързо и веднага след това се разделяме до утре с следващия епизод на Контракоментар. Ето ги и G8. Това беше днешният епизод. Приключваме за днес. Ще се видим утре. Желая ви всичко най-добро. Лека вечер и късмет.